Има ли, бе? Я, Значи шкурката, значи шкурчицата. айде да. Айде сега на шкури, да. Кажи нещо, поздрави хора. Няма се чукне на селфи, бе. Ела. Усмихни се, Гошо! Къде съм смял така отдавна, бе. Дай да ми снимам, ако искаш. Ама дай с телефона, аз клип ще снимам. Аз снимам клип, дай с твоя. Дай. Къде е твоя? Ела. Да те виждам да се усмихваш. Айде, кай. Бах ти, аз го изпуснах нещо да направих, его направи. Не. Чакай, че го зумнах. Какво направи, е много тъпо да я. Я го оправи. Си копчето. Не бе, брат, нещо си на зум си тук. Тук съм на зум. Виж, че си на зум. Видя ли как го правим, човек? Вижда се, значи. Усмихни се, Гошо. Стига стърга, бе. Чакай малко, чакай. То сменя приставката. Сега ще смучиш. Чакай. Усмихни се. Чакай да го.